Благодаря ви, господин Благодаря. Янаки Стоилов, в студиото на Свободи се. Кандидатът за президент на ГЕРБ вече е ясен. Една партия обаче все още търси своя кандидат, кой ще издигнат от ДПС и има ли шанс да подкрепят професор Герджиков? Ще коментираме сега с Халил Летифов от ДПС. Здравейте. Здравейте. Говорихме до сега за професор Герджиков. Май само вие, Демократична България, все още не е ясно кого точно ще издигнете. Знаете ли вече името на вашия кандидат за президент? Името, добро утро. Добро утро. Името на нашия кандидат и кандидатска двойка ще стане ясно в следващата седмица и може би десетина дена, понеже такъв е графика с номинациите и процедурите, които ние сме приели. Така че от утре всъщност трябва да приключи заседанието на нашите областни съвети, разширените областни съвети, и те да предоставят информацията как виждат поведението на движението, евентуалните наши кандидати, след което вече оперативното бюро ще вземе и решение за двойката, кандидат на движението за права и свободи. Но сте сигурни, че двойка ще има? Поне моето мнение е такова, да. Но това вече зависи от колективния орган, след като получим всичките документи от партията. Има ли все пак възможност, след като вече знаете коя ще е кандидатурата на ГЕРБ, професор Анастас Герджиков, смятате ли, че би имало и възможност ДПС все пак да се откаже да предостави и да издигне своя двойка, а да подкрепи професор Герджиков и вице-президента, чието има още не знаем? Това решение всъщност е в компетенцията наистина на оперативното бюро и на Централния съвет, но ние сме предприели по-скоро действие или това, което наблюдавам към момента и от нашите разширени областни съвети. Очакването на партията е по-скоро да има собствена кандидатура за президент и за вице-президент. Така че за подкрепа на този етап все още не може да се говори, предвид, че процедурите, които провеждаме и сме предприели, е за собствени кандидати. Но какво е мнението ви за професор Герджиков? Личното ми мнение за професор Герджиков е, че той е един достоен човек. А що се отнася до кандидатурата му и какво ще е мнението ми за тази кандидатура, вече е в компетенцията на колективния орган. И все пак, ако един ден, хипотетично разбира се, се стигне до избор между Радев и Герджиков, според вас ДПС на къде ще наклони? Аз ще ви припомня, че всъщност миналия септември ние имахме нарочна декларация на откриването на есенната сесия на 44-то Народно събрание, където председателя господин Карадайъ каза, че с декларацията поиска да се оттеглят както президента, така и премиера към онзи момент, тъй като и двамата са част от проблема, не от решението на проблема. Една година по-късно виждаме, че политическата криза е факт, тя се задълбочава и след себе си носи и по-тежка икономическа, ако щете и здравна, и други кризи. Предупреждението ни тогава е факт днес. Мисля, че тогава дадохме ясна оценка на движението за права и свободи към настоящия президент. Тоест, ако се стигне до такъв избор, по-скоро ще наклоните в посока професор Герджиков. Ако се стигне до избор, ние ще търсим президент, който да бъде обединител на нацията. Анастас Герджиков, според вас, може ли да влезе в тази хипотеза? Вижте, предстои му да убеди всички в това на господин Герджиков, след като е приел да участва в тази кампания. Ние сме част от процеса. Но сте сигурни, че Румен Радев не отговаря на това изискване, което казахте? Мисля, че господин Радев продължава да убеждава българското общество, че той не е обединител на нацията. Има ли списък от кандидати във вашата партия, които са претенденти за президентската кандидатура? Някакъв списък, макар и все още широк? Трябва да кажа, че подхождам изключително отговорно и сериозно към номинацията за президент и вице-президент. И не изготвяме списъци просто така, за да имаме голям или широк избор. Ние търсим подходящите хора, които да изпълнят съдържанието и конституционните вменености на длъжността президент. За нас това е съществено. За нас кандидатите трябва да олицетворяват това, което ние всъщност очакваме от институцията президент.
да бъде обединител на нацията, да бъде медиатор на кризисни ситуации, каквито са в момента. Това ни е виждането. Така че, ако говорим за някакъв списък, по-скоро виждането на движението за права и свободи, на колективните органи, на структурите е в тази посока. Двойка, която да изпълни със смисъл да бъдеш кандидат-президент, а и президент на републиката. Пламен Орешарски отговаря ли на тази дефиниция, която казахте преди малко? Пламен Орешарски получи подкрепа на първи тур на миналите президентски избори. Той има своите качества и ние, разбира се, намерихме в него наистина достатъчно качество, така че да бъде подкрепен тогава на първи тур за кандидат-президент и вице-президент господин Папазов. Променили ли са се тези качества към днешна дата? Възможна ли е неговата кандидатура сега? Господин Орешарски отново е същия човек, но неговото име не е коментирано. Поне аз нямам такава информация, ако за това намеквате. Заговорите за президента Радев, обаче обществената подкрепа към него е доста висока. Кой бърка? Народа, който казва доволни сме от Радев, или ДПС, които грубо казано казват не сме доволни от него? Аз ще ги разгранича нещата, ако ми позволите. Първо, народа никога не бърка. След като излезе, гласува, избере някой, това е факт. Ние приемаме тези факти. Никога не сме поставили под съмнение или да критикувам избора на българските граждани. Това ще е факт. Друг е въпрос обаче този факт, как изпълва своята роля, как изпълнява своята роля и как изпълнява своите задължения. Тук Движението за права и свободи винаги е имало своето мнение, своята оценка и ние сме били активни участници в политическия живот. Разграничаваме двете неща. Може ли да бъде избран господин Радев за втори мандат? Може, разбира се. Тук обаче има други въпроси според нас. Това добре ли е за страната? Ще изпълни ли със съдържание това, което ние очакваме от институцията президент, защото тя е важна институция и ние се отнасяме наистина много отговорно към избора на всеки един президент, ако така си припомним историята в последните 30 години, участието на Движението за права и свободи на президентски избор. Ще участваме така активно, разбира се, със своя скромен принос и на тези президентски избори. Как обаче тълкувате думите на президента от преди няколко дни? Познавам много хора, от както казвате вие, електората на ДПС. За мен те са приятели. Те са ми приятели от детинство. Аз много добре знам отношението на тези хора към мен. Предполагам, че нямам представа кой точно визира тук. Според мен се получава едно разминаване. Но може би сега е разбрал, че е получил подкрепа господин Радев преди 5 години, когато бяха президентските избори. Ние дадахме своята скромна подкрепа и принос за избора на господин Радев тогава за президент, като трябва да кажа и нашите аргументи към ония момент, да ние дадохме своята подкрепа с надеждата да бъде избран президент, който да бъде алтернатива на модела ГЕРБ, а не същия модел ГЕРБ, само че с обратен знак. Една от новите политически формации, Продължаваме промяната, заяви, че са отворени за разговори и с ДПС, но ако скъсате с Делян Пеевски, готови ли сте да направите тази крачка, за да се включите в този диалог? Интересно е, че продължават да поставят тези разделителни или червени линии и продължават да правят своите внушения по отношение на господин Пеевски, още със стъпването си в длъжност като министри, което всъщност е прецедент. Назначават ги за служебни министри, след това правят свой политически проект. Всъщност и те са го правили с държавен ресурс, очевидно. Но тези внушения от първия ден започнаха по отношение на господин Пеевски и до ден днешен те продължават. Внушенията не започват от служебния кабинет, внушенията започват от санкциите Магнитски, говорим които конкретно бяха наложени. Говорим конкретно за тях. Внушение по отношение на ДПС има от 30 години. Не е нещо ново под слънцето, но ние твърдо сме решени да отговаряме вече на тези внушения, защото изграждат публичен образ, който не отговаря в голяма степен на действителността. Затова ние сме решени да отговорим, затова и сме писали писма като парламентарна група, като народни представители до всички български институции за конкретни факти, нарушения и така. И ние не сме получили нито едно потвърждение за такова. Но вие много добре знаете, това го казват го дори от адвокатската кантора, която, ако не се лъжа, защитава господин Пеевски, че Щатското министерство на финансите няма практика
доказателства по случая, да ги разпространява на институции, правосъдни министерства, независимо къде. Единственият човек, който може да се запознае с тези доказателства по закон, ако не се лъжа, самия господин Певски, т.е. вие не може да очаквате да получите доказателства, които по закон не се дават. Да. Сега ще ви отговоря на този въпрос. Разбира се, там господин Певски, доколкото имам информация, предприел, както вие казахте, през своите адвокати, съответните действия, за да защити името си. Ние сме предприели тези действия за действията на българските власти, които прилагат санкциите на закона Магницки на българска територия, в нашата родина, които всъщност всички наши европейски партньори и европейските институции казаха, че това е прецедент и че те нямат териториално действие. В тази връзка ние сме писали писма тук като народни представители до БНБ, до съответните министерства, до, ако щете, до президентство, до всички институции, за да получим конкретика по тези казуси, на какво основание всъщност се правят тези черни списъци и се правят тези внушения. До сега утвърдителен отговор, че имат основание, не сме получили, което всъщност е нарушение на Конституцията. И все пак не допускате ли и какво трябва да се случи, нека да формулирам въпроси така, все пак за да повярвате, че може би тези санкции по закона Магницки не са наложени, просто е така, че в тях има някакъв фундамент. Или каквото и който и да каже, вие няма да повярвате на тях. Не, напротив, но мина доста време от тогава. Ние наистина очакваме да получим конкретни факти и данни по тази. Нещо, което крайна не се сметка, според по-дока. Българската конституция, всеки е невинен до доказване на противното. В крайна сметка, след като има едно конкретно обвинение, един списък, или това се говори за криминални деяния, за извършени престъпления, за някой да бъде обвинен в извършване на престъпление, трябва да има и конкретни данни. И ние наистина очакваме да получим такава информация. И вашия кратък коментар за финал. Ще има ли правителство в следващия парламент? Аз смятам, че задължително да има правителство в следващия парламент. Беше задължително, ако питате нас, да има и в вече отминалите парламенти, защото хората излязоха и дадаха своя глас и разпределението беше такова, каквото са решили българските граждани. От тук насетне обаче отговорността на политическите партии и съответните парламентарни групи да вземат своите решения, отговорности и да намерят допирни точки. Видяхме тези провалени парламенти, 45-ти и 46-ти, че всъщност липсата на дело, липсата на нормалност в българския парламент и в българската политика, чертането на разделителни линии, противопоставянето, всъщност роди тази патова ситуация. Ако това не се преодолее, ако ние наистина не подходим отговорно, ще има подобна ситуация, най-вероятно в 47-я парламент. Но има ли партии, с които вие със сигурност знаете, че няма да влезете в диалог в следващия парламент, ако има такъв? Моля ви с едно изречение. Ние бихме влезнали в диалог с всяка партия, която има ясни приоритети, отворена е за диалог на принципна основа и бихме били полезни заедно на българската държава, на бизнеса, на българските граждани. Ние винаги сме били отворени и отговорни по отношение на решенията, които важат за нашата родина или те са важни. Благодаря ви за този разговор. Благодаря ви. От ДПС в студиото на Събудис.